Видеото е заснето на този звяр. Джирикс. Дъето трик. Линк в описанието. Здравейте, печо, здравейте, добре дошли. Аз съм Преслав, Етеотрити Ронов. Добре дошли в тази карта, направена от Чок Флашер и Нарсарус. Това е тяхната втора карта, в случай че сте забравили. И сега да видим какво се случва тук. Мапата е направена за този прекрасен господин и този още по-прекрасен господин. Добре дошли във втория ни мап. Yeah! Трябваше ми да пие на водичка да го преглътна по-лесно, много се стреснах. Така, гейм от 2. Окей. Това ми изкара ангелите и стартираме, обърни се. Окей, здравей, надолу можеш да разгледаш монюмента. Монюмент? Гейм от 2, нормал 12 чънка. И heaven да не читите. Така, options, video settings 12 чънка. Гейм от 2. Добре. Монюмента. Това е моята туалетна. Пусни си водата. Това е огледалото, нали? Сядаме такова и се оглеждаме. Много интересно, пусни си водата. О! Сега станах още по-грозен. Какво се прави? Нищо! Дайте да започваме да играем, пичи! Към спирката долу. Тук имаме шкембето люто гореща. О, да! Ракия. Ракия, добре. Добре, че проверих този съндък. Иначе трябва да се прецакам. Задръж спейс и скочи. Моля. Аха. Пломп. Чиста работа. Така. Adventure Arena Ender Bowl Ice Bolt Quiz. Блоковете, които трябва да намериш с стъкла. Окей, добре, така. Започваме с арената. Арената звучи най-интересно, пичуй. Така, вземи си храна броня за битката срещу лъжите следва арена. Тук спри звука от Blocks. Така, Options. Sound settings, blocks 0%. Така, вземаме си бронята, нещата, храната, шкембето, люто горещо. Имаме доста от него, така че е хубаво. Така, имаме... О! Това са две мои брони и две от броните на Heaven, така те Fire Resistance Potion, мисля, че няма да трябват. Имаме тези Splash Potion, имаме това. Имаме малко храна. Сме доста готови за битка. Това са Extended Fire Resistance Potion. Както знаете, опа, както старите казват, ракийка за смелост. Ракийка за смелост. Така, сега, оу! Оу, шит! Оу, шит! Оу, шит! Това не го очаквах да започне така. Имам лъка, дори не погледнах какви са ми енчантите. Трябва да намеря чиза. Намерих чиза, пичуй. Намерих чиза, където годините няма да може да ме хванат. Гледайте. Оп. Момент, това трябва да мога да... Ле, как засече. Ах. Изтървах чиза, пичуй. Трябва ми да намеря нов чиз. Ето го новия чизляк. О, шит, там има natural spawn зомбита. Не, има вещица! Има скелети! Вещицата ме изтърва. Окей, оле. Е, това не е човешко. Това не е просто човешко, пичуй. Опа, много гъдиняк се изсипа. Татко време. Добре, татко време ще ни изкара играта, аз съм убеден. Татко време е единственото нещо, което може да ни изкара играта. Трябва да се кача горе. Трябва ми снайперистка позиция, така. Грешен чест. Окей, имаме снежни топки, което е яко. Ще се кача горе все пак. Защото от тука мога да ги изтър... Значи аз имам някакво количество гъдини, обаче, освен някаквото количество гъдини, имам и... Я да видя какъв е тоя лък. Unbreakable Infinity Power 3. Ето, това е супер легит лък. Аз съм много доволен. Ами... Явно трябва да потърся монюмент блока. А не да избия гъдините. Откровено смятах, че трябва да избия Sharpness 3, Knockback 1, Unbreakable. Знаете ли, може би ще е доста по-лесно да ги прибия на меле. Мисля, че определено на... Но... Я изчакайте... Oh, shit. Исках да си намаля нещата, защото FPS-ът ми е ужасен. В смисъл, не знам какво подяволите има тука, но FPS-ът ми страда от това, което има тука. Оп, тук има зомболя. Момент, това е синглплеер. Я чакайте, видео сеттингс. Вероятно е рендер дистанс. Ще се върнем на 12 чънка. И FPS-ът скочи на много, окей. Оу, шит. Излагва, жив съм, бе. Искат ме. Това, джамец ли е? Момент. Glass Pain.
Ей, това е много кофти позиция, пичо. Трябва да се разкарам на момента. Трябва да намеря някаква чизла. Защото без чизла няма да се оправим добре. Опа. Защо не мога да го удара? Гличи гейм, гличи гейм, гличи, гличи гейм. Има неща, стрелят ме те сега. Така, ясно, това са местата, от които излизам облака. Това е мястото, от където излизам облака. Чайте да хапна две шкембета. Две шкембета е много благо. Стой във водата, стой във водата. What? Така не чувам крейперите с изключен блок с звук. Вероятно трябва да започна да влизам в къщите и да търся монумента. Поне аз така си го представям. Я да видим. Оп. Още вещицата ме поизънна. Тя тук обаче няма съндък. Така че не съм... О, та вещицата се поизънна сама. И аз имам пошани. Само да ти кажа. Да не се натъжиш нещо. Ами аз поизчистих гадините, обаче все още не разбирам какво се очаква да направя. Со, това е... Това е добрия... Това е лошия вариант, смисъл. Нямам идея къде трябва да бъда. Мале, тези скелети, не ги понасям, разбирате ли? Новите скелети са толкова неприятни. Толкова неприятни са новите скелети. Я чакайте да открия малко движение. Да открия малко движение, да намеря нещо, което има. Така. Някаква дупка отгоре. Ага, вижте, там има такова. Хоп. Вероятно ето тук. Само че е доста трудно да се кача. Не ми трябва паркур уменията ми да не ме предават сега. О, да, вижте, има такова. Ха-ха! Трябва да е това. Това е буквално като find the button. Опа. Не, по-скоро не. Момент. Жив ли си все още? Да, бе, жив съм, бе. Жив съм, бе. Явно от тук ме отвеждаш. Аха! Добре, това трябва да е... Добре, имаме Ender Chest. Това е бати якото. Така, взимаме това нещо, цъкаме бутона и мисля, че сме готови. Да, трябва да оставим червеното. Ред, ето тук. Супер! Добре, загрях. Така, към финала не натискай преди да минеш всичко. Те е вярно. Ендербол. Ендербол е нещо, което харесвам. Добре, дошъл в Ендербол. Have fun. Целта ти е с лука да оцелиш. Прешър плейтите и да стигнеш до финала. Добре, това звучи доста добре. Но къде ми е лъка? Въпросът е къде е моя лък? Къде е моя лък, а? Така, вземи си лък и оцелвай прешър плейтовете, за да се телепортираш. Аз имам татко време. Татко време ми харесва повече. Така, от първи опит. Ей. Целя се точно. Просто трябва да мине по правилния начин. Така. Тук ще трябва да... О, не. Това ще е клъч. Така ще стана ли? Ако покарам точно отгоре. Я... Оп, така стана. Това е някакъв лесен чекпоинт. Сега, къде е? Мога ли да прескоча супер много прешър плейти? Добре, това изглежда лесно. Момент. Така, ако оцелиш бутона, ще стане по-лесно, ако ти е трудно. Не ми е трудно, супер е. Само че къде е то прешър плейт? Нямам никаква идея. Бутончето, ето това е бутонче. Момент, не разбирам. Къде е прешър плейта? Аз не го ли виждам тоя блок? Момент. Определено не схващам. Къде подява ли те целя? Мисля, не виждам прешър плейта, честна дума. Къде подява ли те прешър плейта? Върху зеленото ли? Явно е върху зеленото нещо, защото аз не го виждам. Де факто прешър плейта. Добре, е така. Най-отгоре кът съм. Оп, е така. Оф, това е много гадно. Как го оцелих първия път? Сега не мога. Много мраза такива моменти. Когато спама стрели просто. Минах го толкова лесно първия път. И плок. А момент да се доближа. Е, как не мина? What the fuck? Гличи шит! Гличи! Peace of shit! Не ме я... Това ме ядоса. Издивех. 100% съм го оцелил. Вижте, момент. Вижте, той е на решето. Що не ме телепортира? What? Това нещо е буквално на решето. What? Момент, гледай. Може би трябва да се доспам... Я чакайте момент.
Да, аз съм го надупчил яко. Явно е гличаво. А, Pressure Plate-а наистина е там. Окей, явно нещо е бъгаво. Дайте да го направим. Шит, не. А, явно трябва да го направим така момента. Ето така, Game Mode 2. И сега трябва да го... Явно просто трябва да го прокараме плътно на това нещо. Аз не го разбирах съвсем. Е, сега просто ще трябва да ни върже. Просто да го оцелим като хората. Е така. Айде де. Плътно по ъгълчето. Лошото на лъкът е, че лъкът прави такива странни работи и се цели винаги по различен начин, т.е. А, знаете ли какво трябва да направим? Ние трябва да... Не се бях замислил, че трябва да направим такова нещо. Затова ни казва да... Това е супер яко, че трябва да го прокараме с парабола. Нямам идея как не се сети. Ей, това шо не влезе, бе? Това е тайминга. Ей, това как не... Я чакайте. Да пробваме с копчето. Оп. Добре, това е добре. Кой от тези бутони ще те отведе към финиша? Ами дай да видим. Бутон първи път, бутон втори път, бутон трети път, бутон четвърти път, бутон пети път. Явно трябва да са всички наведнъж. Браво, ти успя да минеш и това препятствие към монумента. Благодаря. Отиваме към монумента. Така, пичуй, с вас ще се видим в следващия епизод. Тая карта е мега яка. Наистина много ме кейф и следващия път ще я доиграем, надявам се. За вас, разбира се, бях Преслав Тритонов. Много любов. Това е супер готин CTM map. И разбира се, до скоро. Чао.